кажеш нещо? Ти кажи нещо. Здравейте, аз съм Макс и с мене казвай си ми това Не знам как се казва. с Йо-Йо Гейма. Играем сам, клипа ще заснете с него, защото имаме бандикаме бъг. Чакай сега, ще кача. Играем сам. Ако не сте забелязали в един български сервер. Здрасти. Човек, днес като идват от сервера и като влизат, знаеш колко млад? Колко? Искаш да направя никакъв не може да се телепорта в мене. То аз знам как се прави, то лесно. Как? Да, Чакай, ще проверя в команда. Гледай са. много готово. Гледай са. Кой нови лаги, бе? И на тебе ти лаги нещо? Да, на мене ми лаги доста. Ама... Окей, дай аз да карам това с колата, като ти лаги. Да, чакай. Бягай, бе. Добре, чакай, ела покажем как се сменя скин. Ела. Чай да сляза от колата. Виж сега, виж, гледай само към мене. Гледай към мене. Къде си, чове? Ето ме обърни се. Гледайте сега как от такъв стана друг. Гледайте сега. Кот те прибил хубаво. Такъв ще стана. И вижте сега, вижте ти... Набижена. Жена да се бие. Извинявай. Чай сега. Чай. А ти кого ще биш, Леко како. Чакай. Покажите сега как се е. Чакай, Марзима. Аз вземам Инфернуса. И ако напишете върху мене си, Мименно. ако напишете год, нали, сте такъв. Безсмъртен. Смъртен, аз бях безсмъртен, ето като напишете год, ето, докато сте безсмъртен, нямате право на оръжие. Довиждане. Сега ще настигна, как ти лаги, как те връща, сега ще... то на мене ми лаги. То на тебе ти лаги, аз съм вече... Аз съм стигна. Ой, видя ли как се съм? Бе, много скъпно ходи. Как се върна, като трябва да се взех. Някъде нещо? Кой си? Вой! Ще има IT да станете. То с Инфернус много трудно се управлява. Да. Полета, знаеш какво ли? Да, ти играеш в 5 години. 5 години е. 2 месеца. 2 месеца. Бой, как беше точно до мене, че не можах да заснема, че не снимам всякакви път, не снимам клип, да снимаш. Да, ако напишете, чакай, ако напишете Jetpack. Кой отиваше? Я виж, снимаш ли, бе? Да, бе. Отгоре това червено. Да, бе, червено и... Ама снимаш. Абе, ти шо мухнеш, бе? Ето и той има Jetpack, ама чакай да покажа. Да не виждат. О, той е Бруклинския мост. Какво? Бруклинския мост е го тук, дет гледам, той е Бруклинския мост, бе. Аз знам. Или пак биш, той е... Това е моста на Бруклин. На Бугите моста. На Бугите. Аз сега ще скоча, ще натисна 10 бутони, ще скоча с джетпака във водата. Ще скоча от джетпака и ще се фърля във водата. Айде! Чакай, ой! Топка! Ще се плоскам в водата. Изчакай, Туп! Ама аз си взема и... Ти му си взема. Напиши на коен черта дрифт. Защо? Напиши. Омага, къде само е? Омага, виж па някаква кола. Омага. Той... Не мога влезе. Не мога. Добре, защо се ги хиксна на тези коли? Не знам дали са пачи. Не можем да се качим на тая кола, лични коли. Защо се хиксна? Аз не хиксна. Абе всички са... Абе всички са таковани, бе. Хикснати. Виж ти. Това е това, какво казах на него. Рик, ако сте с байк или някакво друго колелце,
Юпи! Ти го знаеш, то ме познае. Той те е работилната GTA иначе го знае. А той не го знаеше. Аз му го показах. Преди 3 часа. От тогава играя. Лол. Да, от 3 часа. Вау. А той играе и LOL. М, Иди. м, м. Не ме докосва, бе. Не съм те докоснал. Ръце ти долу от мене, бе. Ясно ли ти? Чай сега и аз да си взема. Ама аз ще си взема нещо, което е необичайно. Аз вземи той, бе. What the fuck? Какво? What the fuck? Харе. Виж, са мески. Че как? Аз се качи на мотора ми да те повоза. Виж как се вози. Ти ли ще ме возиш, бе? Кой ти разреши? Чукни го, бе. Не ми казвай какво да правя, бе. Снига. Снига! Снига, бе. Че те къде са моторите, бе? Чукни го. Вике. Моя десенко вика. Сега се изчук. Ще опуша, бе, лапе. Така. Лапе! Ой, бой. И ти с действено. Да. Да. Ай, карай се мен. О, тук няма турбо, ли, бе? Ти е си от моторите да има турбо. Че на всичко има турбо, е. Това беше яко. Момчле, запомни го. Пази са! Моторът си замина. Аз ще вземам 4 кубика, знаеш колко? Знаеш това, да? Аз ще си взема... Той същия. Аз ще им покажа трика с BM Хикса. От ти къздем хикса, ле? Джу! О, с мотора, ако го можеш, човек. Оле, за малко да падна. Момчле, сега от цялата тя планина ще се засиля с BM Хикса. Глей са. Сега ще вскоча. Ти планина ли, бе? Ау! С мотора на гумите. Уху! На гуми. Еха. Колко минути вече стана? Не знам. Call me everywhere, everybody knows me. Super fresh.